Първият танкер с втечнен газ потегли от Ирак преди ден. Затоплянето на отношенията между Москва и Анкара отново пък върна на дневен ред турски поток на газовата карта в региона. Южната ни съседка не крие амбициите си да стане газоразпределител на Балканите. Ние обаче чакаме мнение от Брюксел, за да разберем как продължаваме с идеята за Южен поток. За енергийната битка говорим сега с енергийните експерти. Професорът Анас Тасев и инженера по геология Христо Казанджиев. Добре дошли и на двама ви. Добре заварили на ваши вещите зрители. Радвам се, че сте при нас, за да ни разясните новата ситуация на енергийния пазар и така на случващото се около нас. След Иран, Ирак преди около 20 часа обяви, че пуска първото количество втечнен газ на свободния пазар. Кажете ни до какво ще доведе това и да се готвим ли за ново напрежение? Не. Разбира се, това, че Ирак и Иран излизат на световният пазар на втечнен газ, може да говори само за едно, че на този пазар цените ще паднат. Разбира се, един танкер... се очаква. Да, това е тенденцията. Това е елементарно. Елементарно. В спот операциите се решава елементарното уравнение. Ако количеството, т.е. предлагането е повече от търсенето, цените падат и обратно. Така че тук в посока, макар че един танкер не означава нищо в световната търговия, все пак това е симптом. Излизат нови играчи. Иран също има своите амбиции. Дори Иран планира в следващите години, разбира се, това е свързано с много сериозни инвестиции и трябва поне няколко години, но горе-долу да излезе с около 50 милиарда на световния пазар, от които 30 милиарда е на спот пазара на втечнен газ, а 20 милиарда през ТАНАП и към европейските пазари. Тоест Иран, макар и в приятелски отношения с Русия, се оформи като един много сериозен конкурент в южното направление, защото в крайна сметка Азербайджан и Шах Денис 2 оповестиха своята програма, че поне до 30-та година повече от 16 милиарда, от които 6 ще останат в Турция, 10 към европейския пазар, не може да има. Не могат да доставят. Да, това е. Какво да очакваме обаче да се случи с турски поток? Ще се случи ли той при сегашната ситуация, предвид затоплянето на отношенията между Русия и Турция? И когато има толкова много газ, за какво ще им бъде и турски поток? Аз бих желал да се върна на предишния въпрос. Фактът, че Ирак излиза на пазара на втечнен природен газ, не е кой знае каква новина. В момента в света и в предстоящото близко бъдеще ще излезат много търговци на втечнен природен газ. Такава е тенденцията, това число и Иран, защото търговията през тръба е твърде рискова в момента и в дългосрочен план. Въпрос е къде е България в тази търговия с втечнен природен газ? Ето това е ключовия въпрос. Добре, кажете, как можем ние да се възползваме? И за съжаление, България изключително много изостава в политиката си по отношение диверсификация на доставките от юг чрез един терминал за регазификационен терминал. С Гърция се разбрахме. С Гърция не става въпрос за терминала в Ревитуса, който е с много ограничен капацитет, особено по отношение на България. Твърде става дума за един нов терминал на гръцкото Егейско крайбрежие в непосредствена близост до българската граница, който би бил изключително полезен при наличието на междусистемната връзка Стара Загора-Комотини. И в тази връзка българското правителство трябва да води много активна политика, за да бъде изграден такъв терминал, който да обслужва целия Балкански регион. Това е една много добра перспектива и решава много големи въпроси. По отношение на Южен поток, нищо не се променя. Всички без съмнение са очаквали това да се случи в близко време, след нормализиране на отношенията. Въпросът е дали действително ще се реализира и кой има ползи от цялата тази. За Турски поток всъщност. За Турски поток става въпрос. Дали е Южен поток, дали е Турски поток. Всъщност всичките тези потоци са част от една дългосрочна стратегия на Газпром за излизане на пазара и за стабилизиране на пазара на доставките в Югоизточна Европа и Южна Европа като цяло, в това число и Италия. Така че нещата отново се задействат. Доколко това ще бъде целесообразно, отделен въпрос. Ще бъде ли обаче, професоре? Значи, вижте, аз се връщам малко назад. Точно на 9 септември 2009 година първи канал на националната телевизия, Виктор Николаев, тогава както и вие ме изпитваше по темата на руски енергийни проекти и така нататък. И тогава аз казах нещо, което очевидно се потвърждава, че ние трябва много внимателно да следим това, което се случва в този сектор, защото то почти се случва като по книга и апелирах
към специалистите, академичната общност по теория на игрите и следване на операциите да внимават какво става. Значи това е класическа игра. И това, което в момента се случва с Турски поток и Южен поток, е точно част от тази игра. Путин в момента... Да, това е игра. И Путин в момента обърна вектора и остави всичко в ръцете на Европа. Само с два хода. И когато, знаете, че чисто емоционално, той прехвърли дестинацията от Паша Дере към Каракьой или не знам къде там трябваше да се състои Турски поток. След като се скараха, сега очевидно ще се отива към равновесие. Защо? Защото има други неща, които трябва да кажем. Газпром, основната му идея с Южен поток беше да заобиколи Украина. И Газпром твърдо следва тази линия. Северен поток отне 55 милиарда от транзита към Европа. Общо Европа получаваше около 150 милиарда, от които 120 през Украина, 30 през Беларус. Ето 55 от Украина, вече са Северен поток 1. Следва Северен поток 2. Но в момента Северен поток и Южен поток са в известна конкуренция, защото ще надвишат количествата газ. Русия не може повече от 33% да влияе върху европейския пазар и, както виждате, тя започна полека-лека да се оттегля. Сега, понеже украинското направление остава безперспективно за Русия и в много тежко състояние, пак по наша информация в нашата преса, Путин ликвидира около 1700 км тръби, които свързват по някакъв начин Украина и транзита през Украина и 62 компресорни станции. Което означава, че Путин почти е зачертал украинското направление и за сега остават някъде около 18-20 милиарда на годишна база. Това са точно тези примерно 18 милиарда, които минават през нашата страна. В момента, когато той реши да затвори въобще направлението през Украина, тогава излиза на дневен ред следната схема, която двама се карат, третия печели. Значи очевидно той ще раздели Турски поток и Южен поток, защото те в юридически смисъл са едно и също нещо. Опираш до граница на Европейския съюз, там ще дойде до европейската територия на Турция, след това опира до Гърция. Значи отново трябва да се спазват изискванията на третия пакет. И тогава той може да направи следното. Там са 4 тръби по 15 и 75 милиарда на годишна база. Ние транзитираме 14 милиарда за Турция ежегодно. Той може да ги зачертае през една от тръбите да пусне 15 милиарда и нещо още повече, капацитета на Синия поток е намалял, евентуално и втора тръба, а другите две тръби да минат през нас, като разбира се, алтернативите са ние да засилим гръцкото направление и паралелно на трансадриатическия газопровод, който все още остава във виртуалното пространство, защото за да дойде газ от Азербайджан, трябва Танап да стане. А виждате какво се случва в Кюрдистан, така че много неизвестни. Следователно, ние в момента сме в една много интересна ситуация и чакаме развитие, но развитието очевидно ще бъде, че и през нас ще минат тръби, и през Турция ще минат тръби, независимо от това какво се случва в геополитическото. И вълкът си ти ягнато цяло. Трети енергиен пакет обаче работи ли вече на практика? Случва ли да, се той? Да, работи трети енергиен пакет. Факт е, че това беше поставено като сериозно изискване за спазване на изискванията и принципите. Дайте да обясним, да припомним на зрителите, тези, поток, които не знаят за какво става въпрос. Става дума за главният акцент в третия либерализационен пакет е осигуряването на достъп до трета страна, но до техническата инфраструктура за пренос на енергийни ресурси. Така. Специално в конкретни случаи природен газ. Така че всъщност Европа никога не е спирала Южен поток. Единственото изискване на Европа, Южен поток през България предвид, единственото изискване на Европа беше Южен поток да се изгражда в съответствие с принципите и изискванията на третия либерализационен пакет. Тоест през руските тръби така да тече газ нито България, от други страни. Да, нито България, нито Русия предприеха стъпки да спазват съответните процедури. Те искаха да получат априори статут на привилегировани трейдери, което не е възможно поради факта, че се денонсират основополагащи принципи. Това, което искам да обърна внимание обаче е, че и към настоящия момент Русия реализира част от потока природен газ и Южен поток, така или иначе южното направление през Украина, което е сега, е южен, част от проекта Южен поток. Проекта Син поток е част от този южен коридор. Как ще се развият нещата е много спорно, предмет на много широка дискусия. По-важното е друго. По-важното е България да
оцени къде се намира нейния интерес и да работи систематично в постигане на този интерес. А България има интерес през нейна територия да минават колкото се може повече потоци природен газ. От север на юг, от юг на север или откъдето желаете. Там, да кажем, дай Боже... Попитахме от... Брюксел, какво е мнението му за Южен поток и как може, вижте, как може да се случи. Не зная от кой лансира тази идея, но Брюксел не може да дава становище по отношение на проект, иницииран от България, ако този проект не цели изключение. Този проект би следвало да се реализира от България на 100% от българският инвеститор, примерно Булгартрансгаз, преди всичко от гледна точка да се капитализира географското положение на България. И когато някой говори, че е защитавал собствеността на България върху нейната газова инфраструктура, си задайте въпроса как така 50% от Южен поток през България беше предоставен на Русия или 50% от капацитета или от собствеността на междусистемната връзка Стара Загора, Комотини беше предоставен на някакъв консорциум извън България. И България се лишава или се натоварва с допълнителни разходи, без да ползва и без да оползотворява своето географско положение. Значи Европа има няколко елементарни изисквания. Първо, за диверсификация. Трябва да има три независими източника. Значи първият източник, вече ние го реализирахме преди около седмица. Виртуалните сделки и реверса, което значи физическа възможност да минават през Петрич до 3 милиона кубически метра газ. Вторият е Комотини Стара Загора, който безспорно е свързан и с строителство на регазификационния терминал, защото източници са два. Трансадриатическият газопровод, който е в една далечна перспектива, и един терминал. Другото е направлението Румъния. Практически ние почти на 70% сме изпълнили тези изисквания, така че спокойно може да говорим за всичко останало. А що се касае до Южен поток, искам тук да подкрепя Христо, значи не е виновна Европа. И не сме виновни и ние. Тук сработи имперското самочувствие на Русия, защото аз в пресата бях главен експерт на Комисията по енергетика и когато ми беше зададен въпроса някъде в медиите, подробно съм обяснил как Русия можеше да спази третия енергиен пакет и да не допусне никой в тръбата. Стига да спази елементарната процедура. Вие обявявате едногодишен период за маркетинг тест или предварително да сключите договори. Някой трябва да се включи в нашата тръба на нашата територия. Откъде? Няма газ. А всеки, който се занимавал с строителство, знае какво означава да прекараш машина за какво. Защо се случи? Ами, самочувствието. След това отиваме в морската част. Там проблема става още по-сериозен. Освен, че трябва да имаш газ, трябва 2 км на дълбочина да вкараш този газ, за да влезеш в тръбата и 260 атмосфери. Отиваме на входа на тръбата. При входа на тръбата няма откъде газ. Южното направление практически е невъзможно, защото казахме го вече, 16 милиарда са насочени към Европа. Повече газ няма. Остава разбиване на монопола на Газпром експорт. Бяха вече направени определени експерименти. Около 1 милиард бяха изтъргувани свободно на борсата в Санкт-Петербург от Газпром експорт. Знаете, че те се преместиха там. Така че можеше частично на входа на тръбата нещо да влезе. Но тогава трябваше официално, пресата щеше да каже, виждате ли, Русия отстъпи пред изискванията на Европа. А сега реално Русия отстъпи. Значи трябва време, за да може да се вземе това решение. С тези виртуални сделки, не? Точно така. И обяснете това, точно за какво става. Виртуалната сделка е третия пакет. Допускате, условно казано, чрез тръбата или виртуално през тръбата, допускате друг участник. Толкова е просто. Значи 3 милиона могат да минават физически. Значи, могат и с Гърция. Да, с Гърция. Могат да минават и виртуално. Примерно за 365 дни това са почти милиард. Значи този газ, който е предназначен за Гърция, може да бъде отклонен. През нас, за Румъния, може да отиде в Украина. Въпрос на баланси. А този милиард, който трябва да отиде в Гърция, може да се закупи от извършващи виртуалната сделка през Ревитуса и да постъпи в Гърция. Ето ви. И това нещо може да се разпространи навсякъде в Европа. Това е много сериозен пробив. И най-интересно, че малка България направи големия пробив в Газпром експорт. Не знам защо нашата преса нещо замълча.
Очевидно, когато има негативи, те много широко се коментират, а когато се прави нещо, което почти е революционно, мълчим. Но... Защото не беше обяснено добре, но ето сега обяснявате за какво точно става въпрос и какви ще бъдат нашите ползи. Може ли Турция да ни измести? Ако искате да вършете по тази тема, после в Турция да ми кажете. Турция не би могла да ни измести. Поради факта, че България така или иначе се намира за добро или за зло, се намира в центъра на Балканския регион. Второто, което е, че България има една много добре позиционирана газопреносна система с достъп до всички страни около нея. Така че Турция си има своята роля, България си има своята роля. Но аз бих желал да се върна на темата, свързана с виртуалната търговия. Нещата не са така розови, както ги представя професор Тасев, въпреки че в оптимистичния вариант се приближава до това, което той каза. Имаме един капацитет, който и по-настоящем се използва практически 90-95%. Има случаи, в които стигат до 100% в посока от България към Гърция. При виртуалната търговия се търгува свободния капацитет, ако го има. В хипотезата, че липсва свободен капацитет от България към Гърция, не може да се осъществява виртуален пренос по този газопровод в обратна посока. Така че в оптимистичния вариант професор Тасев е абсолютно прав. В песимистичния вариант може да не получиш никаква доставка, но по-важният случай е, че газа, който ще идва при тези доставки, виртуални доставки, източника отново Русия. Въпреки че формално погледнато може да бъде източник от всеки друг. Така че нещата са по-комплицирани. Аз бих казал, че имаме една квази либерализация, една квази диверсификация на доставките, но това е стъпка в правилната посока. Така че... Вижте, има 15 сценария как се прави виртуална сделка. И в момента вече са направени няколко сделки. Аз мисля, че би трябвало, може би, Булгартрансгаз да излезе така в публичното пространство и да обясни. И сега говорим за 90% капацитет, който е използван. Значи, вижте, това е... За около 10% може да сме направили свободни. Значи, вижте, казано е ясно и категорично. 3 милиона кубически метра. Никъде не се, на дневна база, никъде не се споменава за свободен капацитет. Така че това наистина е революционно. Но сложността идва от редица други фактори и затова има около 15 сценария как се правят тези виртуални сделки. В момента е прощапулника, правят се първите стъпки. Така че пътя е правилен и вече има определени сделки и тенденцията е наистина, след като се направи пробива... Откъде сме взели газ, да речем? Ами пак отново от Ревитуса, защото капацитета на Ревитуса е ограничен. Апропо, тук ще потвърда това, което каза Христо, че твърде често 2009 година аз бе главен експерт на Комисията по енергетика и знам цялата драма, която се случи с спиране на газовите доставки. И в крайна сметка се оказа, че тези 3 милиона, които ние получавахме физически, защото тръбата при нас беше празна, всъщност се оказа, че спот доставката пак беше от руски доставчик. Но това не означава нищо. Просто руският доставчик в момента на Ревитуса е предложил по-ниската цена. Русия така или иначе притежава най-големия газов картел в света. Това е почти газовия ОПЕК. Това е друга част от темата за това, доколко този втечнен газ изобщо ще бъде конкурентно способен на руския и докъде ще издържат цените, защото вие както ще падне цената на газа, дали е така обаче? Защото дали могат да си позволят да поддържат ниски цени, които Газпром може да си позволят. Това са обичайните. Знаете, че в Щатите някои вече от източниците ги позатвориха, както шистовия нефт, така и шистовия газ, но това е международната конюнктура. За сега тя е благоприятна и в двата сектора. Разбира се, до кога ще видим, просто пазара определя своите нива. Няма нищо необичайно от това някой да инвестира, след това да фалира. По-важното е, че работят механизмите. А механизмите са в полза на крайния потребител. Да, ви разбирам, че след като... Дали се полза в полза на крайния потребител, това трябва бизнеса да каже колко има в полза и колко не има в полза на този етап, щом всичко е виртуално все още. Да разбирам обаче, че след като сме изпълнили изискването на Европейския съюз за диверсификация, след като на 70% сме готови с тези три... Пътя за реализация на хъб Балкан, газовия хъб Балкан е открит. Това можем така, да разбирам топката, от това, което топката казвате. Топката в момента е в нашите ръце. И Путин каза, щом вие решите и Южен поток, и Турски поток, само кажете, аз докарвам тръбите до брега
и до турския бряг, и до българския бряг, оттам нататък е ваш проблем. Разбира се, при нас може да възникне един проблем, свързан с инфраструктурата, защото представете си, че се открият очакваните количества газ в Хан Аспарух, какво да го правим? Не можем да го втечняваме, не можем да го изнасяме. Трябва пътя към Европа, трябва да бъде през пак през тръби. Чакайте да чуем, господин Казанджиев, има повече опит, да, за това. Защо? Един, защо казахте, защо реагирахте така, че не можем да го изнасяме този газ от Хан Аспарух? Разбира се, че може да го изнасяме. Въпросът е дали ще има наличен капацитет, но даже и да няма, ще трябва да се създаде, така че проблема не е в това дали да може или не може да се реализира този природен газ. Проблема е в това да бъде открит. И дай Боже, аз призовавам да се направи един всенароден молебен на брега на Черно море, за да се открие това, защото до това ще промени началника. Действително ще промени историята на България и в много голяма степен. По-важното е друго. По-важното е, че за мен и България и в момента е един хъб. В смисъл, че България е център на разпределение на потоци природен газ. Разбира се, само от Русия. Ако има близко бъдеще до 2-3 години, може да се окаже, че ще дойде и румънски газ до България. Ако има откритие, той ще се развие, да се развие и терминала за втечен природен газ. Така че България има възможност да задълбочи ролята си на разпределителен център. Тя така или иначе, това е фактически, без абсолютно никакви политически пристрастия, това е позицията на България. Трябва обаче да се използва. И трябва да се работи систематично в тази посока. Вече се инвестираха доста пари, значи чухте някои компресорни станции. Разбира се, модернизацията, която модернизация датира от 2001 година. Северния ринг да бъде модернизиран с пари от Европейския съюз, разширява се Чирен. Така че ние не чакаме, т.е. има проактивна, извинявай Христо, има известна проактивна дейност. Ние не чакаме да се случат събитията в Европа, а както виждате, стъпка по стъпка даваме ясни сигнали, че ние се готвим да бъдем един сериозен оператор, транзитьор и разпределител на природен газ на наша територия. Технически, а е сега и юридически и виртуално. Много бих желал да имам оптимизма на професор Тасев, но по отношение на много от проектите аз съм твърде скептичен, поради факта, че тези проекти бяха планирани от преди 15 години, едва сега станаха, преди всичко, за да се поддържа в техническа пригодност системата. По отношение очакванията за Чирен, нещата са твърде спорни. Защо? От чисто геоложка и от чисто инженерна гледна точка може да бъде разширен дневния капацитет, но не и общия капацитет на газохранилището, т.е. да се постигне по-голям обем природен газ в газохранилището. Това е един много спорен въпрос, въпреки че има подготвен проект, въпреки че има такива очаквания. Такъв опит беше направен 1997-1998 година, в резултат на което се получи една много сериозна загуба на природен газ и тези фактори трябва да бъдат анализирани. Твърди се, че са анализирани, твърди се, че може да стане. Докато стане, обаче има изключително много работа, свързана с сундиране и така, чисто технически проблеми. Бих желал да се върна на темата за относно хъба. За да имаме хъб, ние трябва да имаме нагласата в търговците или добивните предприятия да осъществяват сделките с природен газ на територията на България, а не извън нейната територия по границите, както е в момента. Въпреки че добива, местния добив, точката на предаване, този малък хъб, за който казах, е компресорна станция Провадия. За съжаление, добивът беше много ограничен. Това нещо не се взе предвид. Така че България има потенциалните възможности да реализира една такава идея, но тази идея преди всичко е свързана с една устойчива законодателна и икономическа среда, една атрактивна инвестиционна среда, която аз лично не наблюдавам. Втори аспект е, че редица... Защото е много рано. Вие сте казвате, че 15 години за един проект, значи след около 20 ще се помисли и за инвестиционната среда. Инвестиционна среда трябва да бъде устойчива във времето и колкото по-рано се създаде тази среда, толкова доверие ще генерира. Но да? Паралелно с това мен ми изненада позицията по отношение трансформацията на находище Галата в газохранилище. Една трансформация, която беше планирана 2009 година с ажиотажи и така нататък, и която лека по лека затихна като идея в управляващите.
Друг е въпросът, че и средата, и условията за такава трансформация. Кажете, професор Тасев, защо? Отговорът са. Ами вижте, това е известно. Специалистите, когато пропуснеш една критична точка, какво представлява газа? Това е един балон, който е с 200 и някои атмосфери. Постепенно налягането пада. А като имате предвид, че това е в морето, когато падне под критичното налягане, започва да навлиза вода вътре, да измества. Т.е. вече става невъзможно да се използва. И въпросът е, че може би тая критична точка, аз не съм специалист, Христо е по в тези неща, може би е минала тази критична точка, защото наистина ние имаме нужда, ако искаме да развиваме спот пазар, да имаме нужда от още газохранилища. Знаете ли, много често като аргумент се изтъква точно този технологичен проблем. Факт е обаче, че теоретически това е така, но практически нещата не стоят съвсем така. Не трябва да забравяме, не трябва да забравяме, има тези проблеми за влошаване на средата по отношение на съхранение на природен газ при 100% изчерпване на находището, но не трябва да забравяме, че Чирен, находището Чирен, беше експлоатирано до възможния минимум, т.е. практически в него не беше останал активен природен газ. И въпреки всичко, то беше трансформирано в газохранилище и по-настоящем функционира. Така че, действително, част от капацитета на едно бъдещо газохранилище в Галата сме загубили, но това не оправдава пасивното отношение към проекта, което пасивно отношение датира от 2008 година. И тогава не беше взето решение, въпреки настояванията на концесионери, въпреки подписаните договорености. А причината това да не се случи са чисто геополитически, не технически, не економически. Чи интереси стоят в основата? Ами, откровено казано, към този проект, ако се върнем във времето, беше проявен интерес от фирми на Газпром и така, поради факта, че не успяха да изтласкат концесионера, една западна компания, нещата бяха блокирани от правителството на Тройната коалиция, от правителството на ГЕРБ до сега. Така че, въпреки че проекта съществува като възможност в европейските документи за развитие на газовите мрежи. Така че причината е политическа, не е технологична, не е икономическа. А защо това се прави, отделен въпрос. Добре, очевидно не сте на една позиция по всички въпроси. Вижте, до година ще навършим 15 години Българския енергиен и последно минен форум. Ние и двамата сме сред учредителите и, както виждате, не водим остра полемика, достатъчно интелигентна. Така е. Да, така че няма нищо необичайно. Всеки има своето мнение. Ето и сега на пресконференцията очевидно ще бъдат чути различни мнения и това може би е и факторът, който толкова време ни държи да бъдем заедно. Преди да минем към АЕЦ Белене, искам само един въпрос да ви задам за него. Кажете ми, този втечнен газ къде се съхранява? Той се съхранява ли в газохранилище, или в самите кораби, които имат... Видяли сте едни куполи, това са едни голями газгодери. Не спрашвам се, представям в България, когато е втечен газ, къде ще го съхранява? Няма никакво значение. Този газ просто се смесва с останалия газ. Ага, може да бъде смесен. Разбира се, при определени условия. Чисто технологично, може би не знаете, но в България има терминал за втечнен природен газ, на който са монтирани специализирани криогенни резервуари. Така. И той седи в течна фаза при температура от минус 161 градуса. Така че няма никакъв технологичен проблем. Къде е този? Той се доставя в течна фаза, след което преминава в газообразна, когато се подава в газопроводите, може да се транспортира на дълги разстояния в течна фаза. Така че в технологичен аспект няма никакви проблеми. Стига пазара в България да се либерализира в достатъчна степен. А по отношение на търговията с природен газ, той фактически е либерализиран, според мен. Добре, къде е този терминал, само за който? В Русе. В Русе. Значи съотношението 1000:1. Затова става икономически целесъобразно да го превозваш на големи разстояния. Тоест един обем, 1000 пъти намаляваш този обем, когато при минус там, колко 150 градуса? 160 градуса. А след това става регазификацията. Следващата тема, която искам съвсем на кратки отговори да ви помоля, АЕЦ Белене и оборудването, което така или иначе си платихме заради загубения арбитраж, какво очаквате? Затова питаме и Брюксел, дали ще ни позволи да го продаваме или какво да го правим. Какво очаквате като решение? О, не. Значи това няма отношение. Брюксел няма отношение. Е, Борисов защо попита? Той просто постави пакетно сделката.
Ние може да си продаваме, на който си искаме този реактор, той си е наш. Между другото, някой се пошегува, че ние без да произвеждаме ядерно оборудване, вече два пъти продаваме високотехнологично оборудване. Това е, между другото, трябва доста бързо да се реагира. Аз ед-хок реагирах в момента, когато беше така оповестен резултата. Първо, ние наистина бяхме осъдени да си платим това, произведено за нас оборудване. Не бяхме осъдени за всичко останало. Всичко останало щеше да бъде още толкова. Още толкова. Така че вече имаме първата стъпка. А второ, това технологично оборудване, което е съгласно приложение 5 за дълъг срок на изготвяне, вече неговата пазарна цена е двойно по-голяма. Така че в момента ние сме в хипотезата между цената на скрап, да го продаваме както предишното, и два пъти по-висока цена. И затова, между другото, да си нямат след това проблеми, продаващите. Трябва да има специален мандат. Защото, казвам ви, тази цена варира от цената на скрап до два пъти по-висока цена. Дайте така, моля ви, нали знаете, че цената зависи от руския производител? Те могат да предложат на третата страна 10 пъти по-ниска цена от тая, която ние им давам. Не. Вижте, най-любопитното е. Аз се позовавам на това, че аз след като дадох моето интервю, два дена след това Кириенко потвърди моята теза, че този реактор струва два пъти повече, а Кириенко не е кой да е. Така че при едно добро стучане... разбрали сме се с тях. Може и така да се каже, но това е спасението, защото ние този пасив го превръщаме в актив. Разбрах доколко е възможно, обаче, господин Казанджев. Това е и завършвам. Всичко е възможно, доколко е вероятно да се случи отделен въпрос. Но и това, което преживяхме с първата продажба, ме кара да мисля, че онези възможности, които съществуват по една или друга причина, няма да бъдат реализирани. Знаете, случая с първото оборудване на АЕЦ Белене беше оценено на една цена, след това беше продадено като скрап. Така че кой инкасира ползи от това снижение на цената? Отделен въпрос. Къде отидаха парите? Много любопитен въпрос. Какво ще стане с това оборудване? Е също в сферата на вероятностите. И са много зависими от Русия. Затова каква ще бъде съдбата? Без съмнение, Русия не може да се игнорира. Именно. Тя е проектанта. На кого да ги казваме тия неща, нали ясно. Ако те решат винаги да ги могат да ни предзакат и да не можем нищо да направим. Всеки ден намалява цената на това оборудване. Но вече се прави нещо много сериозно. Знаете, че ще има посещение на високо ниво на премиера в Иран. А по време на Булатом имахме ни предварителни разговори с иранските специалисти. Има нагласа, защото ползата да вземеш един реактор, който 5 години се приготвя и да ускориш пускането в експлоатация на една нова централа за държава, която има нужда от енергия, това е една машина за пари, която от 3 до 5 години по-рано почва да работи, така че изгодата е взаимна и вероятността това да се случи. Убеждавайте. Дайте, убедете руснаците да не предлагат по-ниска цена на Иран, за да можем ние да си продадем нашия. Прави се нещо, което означава, че сериозността на момента е оценена, да не се повтори това, за което каза Христо. Седми реактор може ли да се случи с това оборудване в АЕЦ Козлодуй? Седми реактор? Да. Не, вижте, всичко е възможно. Но защо да не използваме площадката на самата АЕЦ Белене? Може би има смисъл държавата, за да повиши ликвидността на НЕК, да предложи тази площадка. Тя самата струва определени средства, защото всеки, който се е занимавал с строителство, знае какво означава да доведеш площадка до състояние на лицензиране. Тя почти е с готов лиценз. Така че площадката в АЕЦ Козлодуй е една перспектива, поне 5 години. За 5 години това оборудване може да се окаже, че ще струва като предишното на цената на скрап. А в АЕЦ Белене е по-скоро бърза реалност, така ли? В АЕЦ Белене по-скоро може един бърз старт, но това трябва... А кой трябва да го експлоатира това оборудване? Ами, вижте, с който плати. Защото при нас всичко ние имаме с изключение на инвеститора. Освен руснаците, може същото... някой друг да го експлоатира? Да, разбира се, имаше определен заявен интерес. Но... Уестингхаус. Не. Уестингхаус е друго. Но Уестингхаус е в същата ситуация. Уестингхаус не е инвеститор, не е строител и не е оператор. От кого има заявен интерес да експлоатира? Мисля, че от Катар или от Кувейт имаше. Той излезе в пресата заявен интерес, но поради мудност не беше взето съответното решение. Мисля, че сега момента е подходящ. След Брекзит, след проблемите, които настъпват в НЕК. И, както виждам, позицията на Борисов е достатъчно категорична в това направление. Той никога не е говорил толкова убедено,
че тези неща трябва да се случват, а това трябва в момента да стимулираме да се случи по-бързо. Добре, дано се случи. Благодаря ви на двамата. Беше интересен разговор за мен. Такива бяха темите ни днес. Хубава вечер ви желая.